Ако искаш плосък корем и здрав стомах и черва, изгледай това видео. Здравейте, аз съм доктор Желязова и се занимавам с гастроентерология и диетология. Това са моите топ 3 храни, които освен, че ми позволяват да стоя в форма, се грижат и за здравето на моя стомах и черва. Номер 1. Ябълките. За мен лично природен феномен. Освен, че са нискокалорични, хрупкави, сочни и сладки, те съдържат и пектин. А пектинът всъщност представлява природен пребиотик. Той подхранва нашата чревна микрофлора и по този начин позволява правилното храносмилане и съответно по-лесното изхождане, което от своя страна води до намаляване на дискомфорта и подуването. Номер 2. Костен бульон. Освен, че е изключително вкусен, той е богат и на аминокиселини, минерали, желатин, колаген, като по този начин той подпомага храносмилането, но и подпомага имунната система на гастроинтестиналния ни тракт, без да предизвиква газообразуване и подуване в корема. Номер 3. Яйцата. Нискокалорични, богати на пълноценни протеини, полезни мазнини. Освен това, те влияят върху нивата на кръвната ни захар, като я стабилизират, което от своя страна води до чувство за сито за по-дълъг период от време, без това да води до подуване на корема и дискомфорт. Кои от тези храни консумирате вие най-често? Напишете в коментарите.